Здравейте хора, днес ще спомням дубайска суха паста, нов вкус, ето, нов вкус. Давай, той ще го пробва, ето за да не му го каза на лицето. Ох, майка. Не, брат, никога не ядох баничка. Брат, то ти е като обикновена паста. Ето как изглежда. Добре, аз го пробвах. Давай, яже. Брат, се опитай. Това е вкусно, брат, това е уникално вкусно, казвам ти. Да. То ти иска дубайски шоколад. Да. Много съм видя лицето. Но нищо, брат, той го пробвам. Това е уникално вкусно. Най-доброто. Аз съм го ял ти вече. Хора, ако искате да си купите също, в Русе на Каменица, ако някой знае този магазин, до Цюр 16. Ето. Добре. Ето. Уна ще е много. Ето така. Айде.